Amida, zi stau tu, toi... Bărcă și-am ufănat, du-mă să prăstăv găză. O pedaule e, de-a dăzăm. Da, cum o bine. Da, am dă-i bani, stava. Ei, tostol, ei, tura, ei, tostol, și ban. Ei, tostol. Zec. Vică, svale-i gaștete, svale-i gaștete. Mi putcă isca, svale-i gaștete, vică. Isca și putcă, nali? Закълни се във деца, Васичко! Може би на майтап ми го каза, сваляй гащите, аз идвам. Ей, аз му казах, не може, чакам съдебен спор. Правихме си секс първия път, втория път беше свирка, защото аз имах женски проблем. Не те разбрах. Този кръвоизлив в окото, от какво си получил? А, това от Тони. Тези следи от ногти също ли са от него? Да. Като гледам, че има белези по Тони. Да, ясно си. И си оставате длъжни, взаимно се биете. Така. Ние се обичаме с Тони и заради това е така. От любов ли е дран? Да. Много извратена тази любов ваша. Не го отричам. Не го отричам. Много извратена нашата любов. Даже и при него бяхме, когато бяхме постоянно посинели и отрани и така нататък. Пусти, ще скочим да те уморим, мъжена. Те. А ти се майняй. Майни се. Това за вас, това от мене. Е, курва! Точно така. И негова любовница, между другото. В един порутник. Ти си болна. Не, някой, виж какви са. Кратунков си грозни. Грозотила, как можа да ви направя такива грозни, бе? Врампирин старец. Уят е умрял още кога си се родил. Нямаш и уй. Да е беш, ама ще май беш мен! Тигне ли? Ще да млата яката и ще да тъпча в снега още един път, да натъпча и доде е жива да забравя да вика тази дума мръзна.